10 часа и 25 минути вечерта, пътят към дъното на кораба. Какъв е този звук? Вода? Да. Идва оттам. И така, здравейте, приятели, аз съм Цолов от GamePomagalo.com. Ние продължаваме с епизод 5, част 2 на играта Resident Evil Revelations. Идваме точно в тази книга, веднага след като ни пускат или дневник, изимаме първият и единствен отпечатък в тази част на нивото. Нека да видим дали може да стигнем до машинното отделение, за да върнем енергията в кораба. Какво имаме тук? Имаме една врата, за която ни трябва карта. Логично трябва да преминем от тук. Фак! Къде тече? Мамка им, Велтра! Опитват се да потопят кораба с вируса на него. Да видим какво имаме. Пистолета. Автоматичният пистолет с миналия път го изцедихме в руста мацка. Помпата. Така. Тук какво имаме? Друго имаме. Имаме патронки за пистолета. Я да видим тук какво има. Внимание! На дъното има пробив. Някакви части не могат да работят в това състояние. Може да се възвърне енергията от машинното отделение. По-добре да намерим машинното много бързо. Така, ако се сещате, т.е. вие не се сещате, но аз ви казвам, че отключих нов пистолет в Right Mode. Малко е по-слаб от нашия, но пък има повече места за тези приставки. Виждате, този нашия има 3. А новото оръжие PC-356 има 5 slot ops. Малка грешчица. Взимаме го. Взимаме го веднага. Тоест, нека да го апдейтнем малко. Damage 2, Fire Rate 2, Burst и Charge Shot. Сега вече може да го използваме и това, и двете приставки може да ги използваме. Едното е, като задържаме, ни увеличава силата на удара и заедно с изстрелването на два удара ще стане по-силен дори и от този, с който бяхме до сега. Берета M92F. И това ми напомня, че в първият клип, първото клип, че това помагало, го сбърках пистолета и казах берета M99F, което беше непростима грешка от моя страна. Така. Нека да видим. Ето го този хубавец, явище сега. Задържаме. Виждате, сега изредил супер удари. Лудница. Така. Нарочно не исках да сменя. Водата се покачва. Хайде. Нямаме никакво време за губене. Опа. Не исках да сменя празния автоматичен пистолет със снайпера. Тъй като след малко ще вземе ново оръжие. Той е пловец. Ще гледам да избягвам водата. И аз също. Какво имаме тук? Имаме едни части, които стоят горе. И няма как да ги вземеме. И преди това, че знам как свърша това ниво, ми се струва, че ще плуваме в едно от следващите. Така тук ще ни пише, че течението ще ни... Тази пара ще ни сготви живи. Затова няма как да продължим за сега там. Тук може и да има супер измислено според мен няколко патрона за помпата под водата, накиснати. Какво да правим, така са го измислили? Хайде, кажи се! Изпуснах ги. Ран. О, къде е? Така, дали ги убих? И да не съм...
ще ги убиеме. Така, тук виждате, може да идеме наляво и надясно. Първо минаваме през дясната врата. Така, тук в дясно имаме... Какво имаме? Имахме нещо тук долу. О, не, сбъркам. Имахме нещо, но какво беше? А, добре. Ето това търсиме, този ключ за рестартирането. Намерихме машинното отделение. Така, точно това ни трябва. И сега ще ни изпише, че с този лост, който е до мен, можем да изключим тази пара, но ще задействаме на друго място. И е изписано кое место за къде е то. А, Б и С. Така, сега ще я спрем от тук. И сега отива на C. Играем играта за пореден път, казвам, с минималните настройки и затова не е толкова четливо тук. Тук трябва да пише сега, че е на C, но просто текстурите са в много слаб вид. Тук трябва да рестартираме мощността, но не работи. Ще остане, ще видя дали мога да разбера как действа. Ти иди в панела от среща. Няма проблем. Тръгвам. Имаше същия панел като този, пред който спря паракър от другата страна и аз отивам именно към него. И тъй като ако не натиснем тази ръчка, няма да можем да продължим, затова минаваме първо в дясно, сега в ляво. Ако не бяхме натиснали, ще има една пара тук, която нямаше да ни позволи да преминем, сега вече можем. Custom parts. Той е картата на тази част на кораба. Така, тук ще се върнем малко по-късно. Липса една запечатка. Липсва. Къде си? Къде си? Фак! Пуснах го. Внимайте се много, тези пирани не ви взимат много енергия, но са страшно досадни просто. Така, какво беше тук сега? Оу. Добре, този го пратихме при Свети Петър. Да, точно тук трябва да дойдеме. Тази врата в ляво, ще излезем от другата платформа, на която е Паркер. Тук има една врата, която е затворена, но интересно е, че тук, ако изследваме тези стълби с генезиса, ще намерим малко амуниции за... за снайпера, но в момента нямам снайпер. Или пък съм имам максимален бой, не съм сигурен. Нека се върнем обаче. Нека се върнем ето тук, защото ще вземем сега още едно оръжие. Внимайте, тук някъде ще ни скокне ето този хубавец. Просто поведението ти е недопустимо. Зле съм от към муниции за тази помпа. Взимаме тези части. И ето, вижте сега какво има тук. А, красота. Взимам по празното оръжие автоматично и го... Опа. Аз съм го заредил малко, де. И го сменявам с този... Не. С този хубавец. AUG, каквото и да означава това. Така, тук ни пише, че макар че оставаме старото оръжие тук, то ще ни бъде все още при нас в итембокса. Тоест, то тук не е итембокс, а гънбокс. Така че не губиме това оръжие. Мога ли да се зареда? Аз вече съм го направил. Взимаме тази билка и вече отиваме от другата страна, от другата платформа, където беше Паркър, да видим какво ще стане сега. Ето. Добре, успях. Тук няма ключ. Рестартираш. Мамка му. Трябва да ги включиме. Предполагам, че трябва и двамата едновременно да ги пуснем. Тогава наистина ни трябва този ключ. И отиваме да го вземем. Какво трябва да направим?
Натискаме първо тази ръчка, за да го върнем на А, макар че сега не виждате. Изключихме току-що, ето този тук процеп, това не ни трябва. Натискаме задължително и втората ръчка. Пак я връщаме нагоре и сега вече сме на Б. Нищо не виждам, явно някъде на друго место има активности. Да, наистина има на друго място активност. А именно на мястото, където ни изписа, че ако мине под парата, ще я сготви жива, ако се сещате. Натам сме се насочили в момента. Ето тук беше. До тук ще вземе ето тази запчатка. Ще вземе и тази шок граната. Още не съм ги разучил между другото тези гранати какво правят. Предполагам, че с електрошок бият. Тъй като терена ни в момента е воден и по лойка. И сега какво става? Сега отива не на А, не на Б, не на С, а на ОФ. Фактически никъде вече не пропуска пар. Така, внимавайте, защото тук ще ни захапат, предполагам. Сега има вече от тези гадини. Така. Още едно зомби ни изкочи. Макар че не съм сигурен, че това може да се нарече точно зомби, де. Но нека да кажем, че е зомби. Джио, всичко тук е счупено. Ще се опитам да ги поправя, но ще ти кажа по радиото, ако всичко е наред. Не виждаш ли, че се въртиме в кръг? Ти добре ли си? Да, да. Това да се въртиме в кръг изглежда е нашата работа. Обърках пътя. Ето е тази врата, за която ви говорих. Че е заключена. А ние трябва да хванем наляво. Общо взето, като го минете веднъж, дори да не се ориентирате в момента. Дали се предаде? Взимаме малко муниции за това автоматично оръжие. Тук какво имаше? Shotgun shells, това е добре. Тук какво виждаме? Нелегални части! Интересно. Така, идваме за да сложим тази запчатка. Пускаме я и вземе ключът. Аз още не съм оставил. Защо така направих аз? Така. И както казах, взимаме ключа, който ни трябва, за да рестартираме енергията в машинното отделение. Something is inside. Restart key. Готов съм с поправките. Ела в машинното отделение. Така. Защо ми се струва, че отново сбърках? Да, определено отново сбърках. Не съм много концентриран в момента. Ето тук. Готов съм да рестартирам това нещо, вземи позиция. Каза той с леко трансилвански акцент. И браво на нас. Ето. Готово е като нова. Какво? Какво стана? Шит! Не е така, не е така. Не знам да плувам и не съм си взял банския. Помощ! Изпадам в паника. Фак! Помогни ми! Нямаме много време. Мамка му! Джил няма да спре!
И така, приятели, така приключва втората част на пето ниво. Или... А, точен ли съм бил? От тази глава ние ще се видим в третата част на петия епизод. Аз съм Цолов от GamePomagalo.com и ви казвам чао.